Какво правиш? Какво е това? Какво е това? Нищо бе. Кажи де, какво е това? Е, как нищо? Я пине още малко сок. Хубав ли е този сок? Да. Това какво е? Ами една скипка. За какво? За лес. Малко да работя. Какво ще работиш? Малко тут. Ти си един Менделеев. Какво имаш там? Има нещо. Какво нещо има? Каза, че е за видео. Какво е това? Той ще го пусна днеска в Фейсбук, като го видят роднините. В YouTube. В YouTube, да. В YouTube и YouTube в Фейсбук. Коктейл ли правиш? Не бе. А какво? Малко мед. Малко мед. Не. И аз си избърши носа, че имаш сопол. Сам. Голямо забавление. Не! Колко цялото лице е размазано. Пък това е ледена вода. С малко кафе и малко... Чакай. Духай. Къде е момиченцето? Мръсните ръце, гадните. Къде е момиченцето? Кажи нещо на френски. Кажи какво знаеш на френски. Нито Лютканова така да разреши така. Тръгвали? Кристияне, казват ти довиждане. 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 Хайде, кажи довиждане. Ужасно е заед. Чао. Чао. Така е трябвало да го снимам. Какво правиш, Кристиян? Как ще паднеш да го снимам? Дай ми 200 лева
И аз ще платя сметката. Ще получиш. Сега и той нещо се чу. Искам да почерпя. Имам повод, Да. че оздравях. Сега всичко това се чува, то спомни, ще се запише. Престани да го правиш. Чакай бе, какво? Моето портмоне ли ми взимаш? Абе, Моника, престани как да ти се купи. Криси, не! Кажи ми какво знаеш на френски. Чучело. Бонжур. Бонжур и друго? Как е очила? Как е очила на френски? Делю? Къща мъча. Как е очила? Как? Бонжур. Не. Как е целувка на френски? Как е целувка? Не знам. Би? Бизу. А как е очила? Лю? Очила как беше бе? Не знам. Лю? Не мисля така. Люмиша пика, какво е? Люнет? Но не. Как е охлюв? Ескарго. Ескарго. Ще ходиш ли в магареското училище? Не. А къде ще ходиш? В Алианс Франсез?